Дами и господа, този поздрав е специално направен от Симона за нейният мъж Пончо. И от Дани, Веска и Алекс специално за баща им Пончо. За най-добрия в Кипър, за най-оборотният магазин супермаркет Европа ги напа оригинално Вакрал Продакшн. Симона и Тале, Чаве, Дани, Веска и Алекс. От Кипър поздрав Керена, за Пончука и сина и мощно Анду Кипър, Ромален и фамилия, мастарен товарен мосте. На кръща палат и най-красивите деца. Вали гърви на Пончо, пак помърви, ефтино купува, ефтино продава, викнели от Северна и Южна България. Шуне сова керава, наш ти перавен е Пончо. Аме си ням думо думестено, доле си банен легендария, андо цело светос. О Пончо баре дому како, баре вилеско.